We will not go down in the night without a fight. We will not go down in Gaza tonight. Палестина е известна като земята на Ханаан, по името на ханаанците, семити, живели тук хиляди години преди Христа и построили десетки градове, съществуващи и досега, като Акка, Бисан, Ерихон, Ерусалим, Хеброн и други. Един след друг в земята на Ханаан са прииждали нашественици – евреи, римляни, перси и други, но този народ е съумял да се съхрани, здраво вкопчен в земята си до наши дни. През 16 век Палестина и арабското отечество падат под османско владичество, което продължава около 4 века. През 1897 година е основано ционисткото движение, оглавено от Теодор Херцел. Той свиква първият конгрес на своето движение в Базел, Швейцария. Конгресът постига съгласие да се работи за прогонване на палестинският народ от земята му и за създаване на държава на евреите в Палестина. Херцел пропагандира своите идеи пред великите сили за създаване на чужда държава в Палестина, която да разкъса арабското отечество и да улесни неговото колонизиране и експлоатацията на богатството му и преди всичко на петрола, който се превръща в стратегическа стока. Великобритания в съгласие с Франция дава обещание на шериф Хюсеин, управител на Хиджаз в сегашна Саудитска Арабия, че ще подкрепи независимостта на арабското отечество. През 1916 година избухва Великата арабска революция с цел освобождение и създаване на единна арабска държава. Но едва стихнал огънят на войната и светът разкрива подписаното между Франция и Великобритания споразумение за подялба на арабските държави, така нареченото споразумение Сайкс-Пико, което е изцяло приложено на практика. След като през 1917 година Палестина попада под британски мандат, палестинският народ е изненадан от декларацията на външния министър на Великобритания Балфур, който обещава да бъде създадено национално огнище за евреите в Палестина. Обещание дадено от някой, който не притежава, на някого, който няма право. При това в тогавашния момент евреите представляват не повече от 5% от населението на Палестина, а притежават не повече от 2% от нейната територия. През 1922 година Великобритания успява да се здобие с резолюция от Лигата на нациите, която узаконява нейната окупация на Палестина като подпомагане на палестинския народ да изгради своя